Колеги, не става въпрос само за чистота на околната среда, става въпрос за нов вид бизнес с незаконни сметища. Без съмнение колегите от ВЪЗРАЖДАНЕ са парламентарната група, които имат изключителната заслуга за осветляването на стотиците такива незаконни сметища. Госпожо Председател, колеги народни представители, ние наистина бяхме видели, мислихме, че сме видели всичко в тази зала, но днес се уверихме, че това наистина не е така. От човек, автор на думите, ние трябва да използваме цялата държавна машина, за да смачкаме структурата на исторически парк с часовник за 70 000. Чуваме, че ВЪЗРАЖДАНЕ, тяхна била заслугата да повдигнат въпроса за незаконните сметища. Смях. Ей, сега е момента да се смеете, не да подвиквате от място. Ето сега е момента да изпаднете в див смях, защото автор на вот на недоверие на правителството заради не справяне с проблема с законните сметища е величие. Вие сте хората, които когато повдигнахме темата, използвахте снимки от Google Maps, за да пускате въпроси в парламентарен контрол. Ние сме обаче хората, които в продължение на месеци отивахме, заснемахме на място, пускахме сигнали, задръстихме системата на РИОСВ, които казаха: спрете, моля ви, не можем да продължим. Хората е величие, симпатизантите, членовете, активистите, доброволците са хората, които на място прекараха месеци наред, за да ходят, да контролират, да присъстват на проверките, да документират запръстяването, което е също престъпление. Величие, тяхна, наша е заслугата да повдигнем този въпрос, да го документираме, да го докажем и да пробваме системата, че блокира, защото изпълнителната власт в лицето на Министерството на околната среда, Изпълнителната агенция по околна среда, която уж ръководи регионалните инспекции, не се справя с проблема. Защото Министерството на околната среда се държи, не ми подвиквайте от място, господин Генов, заповядайте за реплика, се държи като структура, която по-скоро управлява финансови потоци, отколкото да ръководи този процес и да го контролира ефективно. Ние доказахме, че 10% от територията на България е покрита с незаконни сметища. Министерството на здравеопазването публикува годишния си доклад за състоянието на данъкоплатците и на системата към септември месец на следващата година. Регионалните инспекции и здравни инспекции нямат измерване, както и Министерството, между другото, на заболеваемостта, предизвикана от този вид замърсяване. От 2 седмици ви говоря, в 2 декларации ви разказах за село Баланово, което взема водата си на 150 метра под сероочистката на ТЕЦ Бобов дол, че от 15 години не могат да ползват водата от чешмите си. Че е отровено подпочвеното водно тяло. Всичко това се случва и заради незаконните сметища, заради миазмата, в която е превърната община Бобов дол. Това е от незаконните сметища. Ние имаме видео с хора, които присъстват на мястото на замърсяванията. Ние ви цитирахме европейски директиви, които инкриминират тази дейност. И вие, господине, ми говорите, че ВЪЗРАЖДАНЕ били повдигнали темата. Вие наистина, вие дъното отдавна го стигнахте. Сега копаете надолу. И искам от тази трибуна, не говоря на вас, защото вие не ми вярвате, не говоря на вас. Вие сега ще излезете в реплика и ще ми се подиграете пак. И няма да имате нито един аргумент срещу това, което казвам. Защото в тази зала, когато се повдигне неудобна теза за вас, вие нападате нейния приносител, с което показвате невъзможност да реагирате и да противопоставите аргументи. Вашите дела доказват празнотата на думите ви. Вашите също, между впрочем. Така че нека да ви кажа, величие състави и внесе вот на недоверие към изпълнителната власт и доказа, че тя не може да управлява екологичната катастрофа, която предизвика покриването на 1/10 поне от територията на страната с незаконни замърсявания. Прав сте, господине, че това е бизнес. Прав сте. Това е сива икономика, която е част от политическото
феодализиране на държавата. Защото РИОСВ удобно си затваря очите за действията на кметове, за да може да върви изборната икономика. Милиарди се въртят в тази сива сфера, в този сив сектор и това наистина е бизнес, но то е за сметка на здравето на българските данъкоплатци, които вие днес отново се опитвате да омагьосате и да говорите празни приказки. Това е наглост, което казахте. Наглост е. Така че не вярвам някой да ви се хване. До тук бяхте господа от Възраждане, които казахте, които не сте казали всъщност, но тръбите, че се борите срещу мафията. Вие работите с нея и го доказвате. Вижте си гласуванията, вижте си думите, вижте си делата най-вече. Защото почнахте и вестници да правите като нас. Вие започнахте да употребявате терминологията и свинските глави и така нататък. Направихте манекен розов и тръгнахте на национален тур из страната. Вие нямате мярка. Вие нямате лице просто. Вие се самозастреляхте с това твърдение, което казахте. Благодаря ви. Аз също ви благодаря.